Здравейте, казвам се Красен Колев и изпълнявам ролята на Software Engineering Manager в Ford България, глобален лидер за решения за хоспиталите индустрията. Радвам се да ви представя модулът IT Project Management на Softony. В него ще се запознаем с основите на Agile моделът на работа, както и ще придобиете знания, които ще ви помагат да работите в екип, ще разбирате по-добре как се управляват проекти и ще ви помогнат в конфликтни ситуации. Очакваме ви!